е камерата. Имате инструкция, мога да ви изпратя на български, PDF формат. Това е самата камера. Тя е с градена батерия, литиева. Трябва да направите задължително първоначално зареждане преди да я поставите в гората или където ще бъде монтирана. Имате отделение за SIM и за SD карта тук отгоре, под това гумено уплътнение. Там е и ресет бутона. За да работи нормално, трябва да има 4G покритие, на който иде с мобилните оператори. SIM карта не трябва да има код. Към нея има също така USB кабел за зареждане, трапежни елементи и стойка. Освен това, в комплекта има и соларен панел, който поддържа батерията. Трябва задължително да се направи първоначално зареждане на батерията, защото ако е на 0, солара не може да разбуди.